바람! 바람! 네! Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играм GTA 5 синглплеер и от заглавието на това видео сте разбрали какво ще разгледаме днес. Да, точно така, в GTA има дрон мод, който много ми хареса и реших да ви го покажа. Така, за да си го активирате трябва да цъкнете Tab и горе както виждате ви се показва Start Quadcopter Flight, цъкаме Enter. Единственият проблем, който аз открих е... чакайте, добре. Ето тук имаме сега настройки за самия хеликоптер. Както виждате имаме Third Person, Drone Follow, Player Dynamic и някакви такива други глупости. Единственият проблем е, че не мога да разбера как... Ето така се излиза. Трябва да си направите допълнителна настройка от файла на мода, за да ви се пуска това меню, че до сега не мога да изляза от дрона. И бре, влязох в настройките и там пипнах някакви неща, настроих за определено копче и сега ми работи, както виждате. Така, добре, да започваме. Да излитаме. Наистина малко трудно се управлява, но се свиква, защото и с мишката, и с... Ох, чайте, не трябва да върта. Леле, край. Така. Готиното, че има и third person. Оле. Само че third person много трудно се управлява. А на first person, който се научи, ще бъде господ просто. Много е гадно, че не може да се контролира с numpad-а. С numpad-а ще да бъде много по-удобно. Или пък ако имате такова... джойстик. Не знам защо, но моят джойстик не бива разчитан от GTA. По принцип ги разчита игрите. Плюс това, че имате такова. Е така, може да се преобръщате. Може да се правите много яки филмчета с това, защото реално е камера, която може да си я месите постоянно. Така, да видим какво имаме в настройките. Камера. Ето го third person. Drone follow. От тук не го виждам. Така, друго имаме контрол. Искам да видя дали мога да направя контролите. Не, това е просто за рейта му. Дрон. 3D flying. Какво трябва да бъде това? Я да има ако включим... Добре, аз не виждам никаква разлика от обикновения флайнг и 3D флайнга. Няма значение да го махнем. Я. Долу, не виждам разлика. Акромод, това може би е мода, който ми позволява да правя такива завъртулки. Физиките, не ме интересуват. Visual... Ти изобщо не ги разбирам какви са. И да излизаме и просто да се повозим. Мисля, че мода е много як, понеже с тази камерка може си ходите където си поискате и реално героят ви да седи на едно място. Единственият проблем е докато свикнете да го карате и да, ето това ще трябва да го променя малко, защото е много бавно, а на мен ми свършва мястото на пада. Газ да дупка! Така, искам да се промуша през оная сградата. Има ли някакъв буст? Не, няма буст за жалост. Такова бавничко е. Но пък е много яко, понеже... както казах, може да си ходите където си поискате, реално без да се мърдате. Ако включим буста за колата, не знам дали ще работи. Я дайте да пробваме, това ще бъде уникално. Чайца. Така... Speed boost. Леле, мале, това ако тръгне. Добре. За жалост не работи. Но пък то не е хубаво да е толкова бърз. Реално е доста бърз. Така. Да изправим. Наистина бях много по-зле в началото, докато свикна мъничко. Така. Я искам да вляза в тази сграда. Уау! Разбих се. Дейм. А както казах, с джойстик ще видим много по-лесно. Чайца, на къде гледам? Оу. Добре. Не, това трябва да го направя по-бързо, ако искам да мога да се движа нормално. Къде съм? Добре, оправихме. Пак, чайто обърнах. Не. Все още не съм толкова добър, че да си позволявам да карам в тая сграда. Пък аз съм доста зле с тия летящите неща. Не! Какво направих? Надясно!
Гледайте клипове в нета с него и ще видите какви професионалисти има. Просто аз като гледах клипа, викам, а, това е лесно бе, и аз ще го направя. Включвам мода и вече, какво стана бе? Такъв не знам какво се случва, ето виждате как се мести реално. Чайте, искам да спра едно място, за да ви го покажа. Е така се върти. Когато съм до героя се вижда най-до... А! Влязох под колата. Добре, как ме задърпа само. А, искам да пробвам това чудо дали може под вода. Много не ми се вярва, но също ми се вярва, все пак е машина. Хм, дотидем до плажа. Чакайте. Леле. Къде е плажа обаче? А, ето натам. Казва дупка! У! Хеликоптер! Дали ако се пусна в него ще ме убие с перките? Не съм сигурен. Няма да рискувам. Хм. Кефи ме вижана как натам замъглява. Така. Малко по-надолу. Давай надолу, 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 надолу. Се справи. Маре, чувствам се все едно, наистина карам самолет, понеже мишката бутам така напред, така назад. Само настрани се още не мога свикна, понеже то го върти, то не го върти така. Е така, ако искате да го въртите, ето така. Просто с клавиатурата, ако искате, ето така, е с мишката. И още не мога да свикна. Точно като истински дрон е. Но ако е с джойстик ще е много по-яко, не знам защо моя не тръгва на GTA-я. Така. Оле-ле! Ех, той май малко изгоря. Не. Май не е направен за вода, той е квадкоптер. Телепорт плеер хир. Ууу, мога да си телепортвам играча там. Така. Това яко, искам да го пробвам още веднъж и да си телепортирам играча, например, на Maze Bank-а. Така. На First Person най-лесно се кара, така че... На First Person най-лесно се кара, така че... Мога да пробвате на всичките, де. Но мисля, че на Third ще ви... А, на First ще ви най-лесно. Така, ето го Maze Bank-а. Чай, сега да не го подминем, че аз съм малко некадърен. О, то хеликоптер си то там. Така... Сега малко трябва напред. Оп, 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 оп. Не, нагоре, нагоре, нагоре. Какво правя? Добре! Успешно кацане! Бум! Уу! Това е мега яко! Мога така да си телепортирам. О! Я да пробваме на балончето. Бързо, бързо, бързо! Е, виждате, понякога не ви се включва. Да, а, ето го, готово е. Така. Ето това пред нас. Ох, хайде бе, камерата, докато заеди на тъпия дрон. Аз дали обаче мога да го приземя на това. С моите невероятни умения. Малко не ми се вярва. Така. Ай, че той бързо движи. Много бързо, бе! Чакай ме! Лере, ще успя ли да го настигна, бе? Дай, дрончо! Дай! Дай! Не! Измъква ми се. Фак. Май не мога да го настигна. Това ми беше единствения шанс, ала... Не, ако спре, ще успея, ама... Много е бързо. Ехе, то направо ме издуха. Еми, каквото такова. Та пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се мода да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате. Да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал. За да не сите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи. Има до описанието и броли, че гляхте. Бай-бай!